Не е имало такова искане. Това, което чухте от представителя на подкрепа, всъщност е принципно искане, което той доста добре обоснова, че трябва да намери своето решение в следващи бюджети или в актуализация на този бюджет. Това е сериозно перо и не му е мястото между първо и второ четене. Ние сме за вземане на мерки за решаване на демографската политика, но това не е единствено и само плащането на втората година от майчинството. Има много други неща, които са важни, които са паралелни и се правят. Това са детски градини, ясли, предучилищно образование, целодневно образование, което да облекчи майките, хранене здравословно в тези заведения и много други неща, които могат да бъдат изброени. И не винаги единствено всичко се свежда до 50 или 100 лева за една година. Само да уточним, за БАН ще се дадат още 7 милиона лева или това е предложение на КНСБ, защото подкрепа искат 26 милиона отгоре? КНСБ предложиха конкретни цифри, 7 милиона за БАН и 8 милиона за Селскостопанска академия. Нашето виждане, ние сме водили дебати по така нареченото финансиране на науката, те са основно за работни заплати. Между другото, за работни заплати в БАН в бюджет 2017 има допълнителни 5 милиона лева, но не трябва да забравяме, че от 2017 година стартира оперативна програма, в която са предвидени около 600 милиона лева пари за наука. И мисля, че висококвалифицираните специалисти, които работят в тези две топ институции, не могат да просят на бюджета минималните си работни заплати. Ако те не са хората, които могат да ги изкарат, какво ще правим с тези в неравностойно положение тогава? Ако погледнем по-надълбоко в различните институти в БАН или в различните институти на Селскостопанска академия, ще видите, че там има институти, които изобщо не са на минимална работна заплата и добре управляват проектите, кандидатстват по такива проекти и там хората се чувстват реализирани и оценени. Има и такива, които не се менежират добре. Мисля, че е крайно време и двете институции да направят съответната реформа вътре. Още повече Селскостопанска академия притежава изключително голям ресурс от активи. Земи, земеделски стопанства, които, представете си, ако са в ръцете на един добър менеджер, какви приходи биха могли да носят, които да отиват, част от които отиват и заплата. Така че за мен е недопустимо ние да правим такова преразпределение за висококвалифицирани специалисти, чието призвание е да носят иновацията и да теглят държавата и народа си нагоре. Значи предложенията на синдикатите бяха фокусирани в няколко области. Между другото, аз споменах едното от тях училищно и детско здравеопазване, които може би не са получили някакво увеличение в бюджета, но ние смятаме, че един бюджет, такъв какъвто е внесен, отразява възможностите, така както ги преценява управляващото правителство и политиките, така както са заложени в програмата на това правителство. И не е редно да се променят тези политики или да се налагат, защото разбирате, че в Народното събрание трудно би могло да се вземе решение без да в него да участва най-голямата парламентарно представена група. Мисля, че след 5-6 месеца ще имаме ново правителство, което и да е то. Нека да му дадем възможност да проведе политиките, с които ще спечели тези избори. Само да кажете, колко пари са предвидени за това, ако сигурно ви трябва да разчети, но все пак за това училищно здраве. Не съм казала, че са нужни пари. Не, колко са предвидени? По това, което КНСБ предложи като цифра, ставаше дума за 20 милиона, но аз искам да ви кажа, че първо не съм сигурна в тази цифра, защото това училищно и детско здравеопазване е делегирана дейност към общините. Голяма част от общините отделят допълнително средства за тези сектори, за тези дейности, така че ние трябва да видим какво е състоянието всяка една отделна община. Още повече, че ако се прави подобна корекция между първо и второ четене, тя касае промяна в стандарти, които не са малко, промяна в финансирането на общините чрез промяна в субсидията за делегирани дейности, т.е. не е толкова проста операция, която е в така състояние да бъде извършена в рамките на няколко дни между първо и второ четене. Но аз смятам, че там наистина трябва да се обърне внимание и ние веднага ще поставим въпроса на Националното сдружение на общините, за да видим какво е състоянието на това здравеопазване в различните общини, защото аз съм убедена, че то е различно в различните общини, съобразно политиката, която води съответната община. Не бива да забравяме, че държавно делегираните дейности от една страна дават на общините средства
но управлението и приоритетите за различните дейности са политики на съответните общини и местни власти. Утре стича срока за предложения по бюджета. Преди второ четене ГЕРБ ще предложи ли завишение в някои пера и мисли ли се за актуализация на бюджета за тази година? Първо, актуализация на бюджета за тази година не само, че не се мисли, изобщо не се налага. Тъй като актуализация се прави тогава, когато искаме допълнителни приходи да бъдат похарчени. Всичко, което ще бъде допълнително събрано и не е включено в разходната част на бюджет 2016, ще отиде за намаляване на дефицита. Затова и се очаква нулев дефицит или дори излишък. И това е правилното поведение на едно правителство, още повече, ако то е в оставка. Колкото до... ние имаме, да, имаме политическо решение, принципно политическо решение, да не правим промени в числата между първо и второ четене. И имаме разбиране от всички наши депутати от парламентарната група, че това е правилното решение, тъй като не е нормално един отиващ си парламент да започне да коригира политики на едно отиващо си правителство.